И така, хора, добре дошли в днешния епизод! Ще реагираме на един канал, предложен от Снежи, а именно Краси А. Точно така, ще реагираме на канал с името Краси, главна буква А. На пръв поглед, по името, помислих, че това е момче. Но след това, като се заслушах в гласа, просто си казах, окей, това има шанс да е много малко момче и затова гласът му да е такъв. Но, ако се загледате тук, където е кльомбата под главното име, което е Красия, се вижда Красия. Демек, това е момиче. И преди да започнем, този канал качва предимно на Toca Life, игра, която всеки играеше преди около не знам колко години, нещо както Brawl Stars в момента. Прави доста добри гледания, като най-популярното му видео има 21 000 показвания, като виждате сами какви гледания прави. Абе, защо и аз не ги правя тези гледания в гейминг канала ми, бе? Или тука? Защо не ги правя аз тези гледания? Както и да е, хора, изгледайте видеото до края, абонирайте се за канала с камбанката и нека да започваме. Само искам да кажа преди това, че видеото, което ще реагираме най-новото, преди една година, то спич не е качвало тогава, или но няма как да реагирам на цялото видео, тъй като самото видео е 41 минути, ще реагирам някъде до 3-4 минута, да видим за какво става на въпрос. Приятели, това е първа част от новата поредица нека да започваме с поредицата. Започваме. Не знам дали ви казах, но това е стаята на малката. Ами не си ни казала. Да, казах ви да. Не си. Аз поне не съм чула, ако говориш за този епизод. И да. Защо толкова гадни звуци се чуят около нея? Мамо! Започваме с кринджа още в началото. Това кръщене на мамо. Това ще е. Чао, хора. Днеска е твърде горещо. Да, наистина в момента в видеото, когато го гледам навън, наистина е много горещо. Знам и какво. Хайде Демек тя ще разиграва нещо като сцени от филм и реално заради това прави гледания. Тя дори няма тъмнели, заглавието й е 5 септември 2022 година. YouTube, защо? Защо ме мразиш? басейна. Как ще ходим в басейна, бе, тяла? Не мога, просто ми е много кринч. Аз не знам какво да реагирам на това видео. То просто е все едно гледаш някакъв кринджево детско сериалче по Nickelodeon. Още малка и басейнът не е Говорим от новите, тъй като старите са много добри. топъл. Навън е много горещо. Добре, ама то басейна още не е топъл. Басейна не трябва ли да е студен? Като навън ти е жега, е логично да се къпеш в по-хладна вода. Топъл е. Не е топъл. Не е топъл е. Уточнете се накрая какъв е. Да не дойда аз да го проверявам. Не е топъл. Топъл е. Не е топъл. Сега ще сложим Едно, да видим какво ще сложат. ще се разтвори и ще стане топъл. Какво хапче, бе? Толкова имаше такива хапчета, с които пускаш в басейна и водата става топла. Аз така щех да си топла морето във Варна. С това време ще идем да купим бански на малката. Добре, аз ще ви чакам тук. Боже, не бил топъл. Сега ще слага ли някакво хапче? На сестра ми стаята. Сега да го сложа. Вие отивайте да го купите. Аз не знам къде е. Добре. Добре, бе, момиченце, поне когато играеш мъжката роля, която най-вероятно в момента е на бащата, не можеш ли малко да... Да. Само да го намеря къде беше. Чакай. Има хапче, което работи по този начин в тока. Да видим. То не е баш хапче, така просто е казано. То не е баш хапче, така просто е казано.
Аз не разбирам логиката на това лапе. Абе, просто е сложил нещо. Хайде да ходим. Милата не го намери и каза, абе, просто е сложил нещо. Е така просто, дупка в сценария, метнал е там някакво хапче, станало мъртво течение вътре и бам, водата е станала топла. Да и купуваме бански. Хайде в И малкото бебе проговори. колата. Хайде в колата. Чакай, мамо. Искам и аз да се разкарам. Първо, тая голямата сестра в случая каза, че не й се ходи, а сега твърди, че иска да отиде не да се разходи, а да се разкара. Ама то като ти реално отиваш до там с кола, логично е да се разкараш, а не да се разходиш, защото ако се разхождаш, ти реално трябва да ходиш. А тя пътува с кола, което означава, че наистина трябва да се разкара. Чакайте ме. Чакайте ме. Чакаме те, хайде, качвай се. Добре бе, те в къщата си имат асансьор. Бахте милионерите. Ей, отиваме в колата. Ха-ха-ха-ха-ха. Много смешно. Отивате в колата. Хайде в колата. Айде. Това е кухнята, само да кажа. Айде. Оф, айде те. Еми, айде де, чакаме те теме. Тръгвайте. Како? Гуш, грамни. О, тук-що на нея и пратиха някакво съобщение. Вайбър желания. Честит имен ден на Захари, Захария, Захарина, Зар. Перфектно съобщение, Вайбър. Име. Оф, хайде стигате. Мама да те дигне. Тежка си ми. Ами така става, като не тренираш. Мамо, дигни ме. Оф, ела, ще дигна. Хайде. Имам чувството, че този с черния свичер е брат на сестрите, а не баща, но това е отделен въпрос. Нека да пореагираме само още малко. Да видим какво става по-натам. Оф, ма ние утре почваме училище. Оф, милата още не е влязла в детската градина и вече си мисли, че училището е гадно. Знам. Хайде. Хайде. Ти полудя ли? Тя не... Ти полудя ли? Не съм. Аз съм си луд по природа. И по рождение. Ключена. Мамо, татко, вие ли сте? Нещо се е случило. Голямата сестра се разплака. Да върнем малко, наистина това... Да видим какво стана. Хората сега играех с писалката, но малко... Ти полудя ли? Тя наистина е заключена. Кое е заключено? Също. Какво става? Кое е заключено? О, не, как тази сестра и полудяла ли е? Не знам. Хората сега играех с писалката, но малко... Демек, че голямата сестра си е боядисала косата в червено? Наистина е заключена. Мамо, татко, вие ли сте? Поне тук емоцията да е доизкара някъде. Аз като един професионален бивш актьор мога да давам критика на момичето. Да, ние сме. Как ме дразни това малкото, искам да му откъсна врата. Ако наистина имаше такова дете, което да ми прави по такъв начин ня, щях да хвана, да му завърта врата с 200, да му щупа и след това си игра с кокалите му, които са останали от него. Мале, Мила, наистина ли си вътре? Да. Те се правят, че банята е заключена, тя не иска да отключи, защото е с нова прическа. Демек, че си е боядисала косата, ясно ми е вече. Не. Хората, той си едно взел там онова... Как се викаше? Скип, не ми се чака да мисли. Дай право. Искам да видя какво е станало. Не. Колко? Нищо. Чакай. Тук има сестрински скандал. Това са ми най-любимите неща в света. Дом за деца. Хората, тя просто я заплашвала. Кой е заплашвал, бе? Малкото е заплашвало, каката ли? Ладна съм. Ще ли да купиш нещо от магазина? Няма да й купуваш нищо на тая неблагодарница, разбрали ме?
Не, няма да ти купувам нищо. А така бе, кажи го на това малко пишлеме, дето седи долу въгъла с тая усмивка на сурикат. Ганярка. О, браво, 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 браво. Така ми харесваш. Како? Имам чувство, че казва Лукако, ама казва Како. Нека да видим края на това видео и да го спираме, защото просто ми писна. Да видим. Какво става бе? Тука болници, някакви прости, някой си изцепил главата сигурно. Правя доста време на работа. На работа, спане. Просто да... Тук вече запазва играта, кучето лае. Да. И трябва да спирам. Чао, чао, хора. Чао, чао, благодаря, че предостави този хубав епизод за мен. Умрях от кринч.